в Русия го наричат Фил Великолепния. И макар в България да знаем, че той е мега звезда, отивайки в Русия, човек наистина осъзнава колко известен и уважаван е Филип Киркоров. И сега една изненада от вашите добри приятели от дует Тритон. Заповядайте. Не може да бъде. Да. Пратиха. Луканка. Казаха, че най-обичате Луканка. Да, и Лютеница. Също... Това са истински приятели. Честито за Ала Виктория. Вярно ли е, че в къщата, която сте купили за нея тук, в Рублевка, държите да има висока ограда, за да я предпазите от папараци? Тя се роди в Америка, защото исках напълно да я предпазя от целият този безумен шоу-бизнес и нездравословен интерес към моята персона и естествено сега към новорождената ми дъщеря Алла Виктория. Висока ограда, голяма охрана. Искам спокоен живот за своята любимата дъщеря. Киркоров кръщава дъщеря си Ала Виктория, както казва, на двете най-важни жени в живота му – бившата съпруга Ала Пугачова и майка му Виктория. Ала Виктория на кого прилича? На кого прилича в дъщеря ми? На мен, естествено. Сменяте ли памперси? Помагате ли? Защото тя сега... Аз правя всичко. Аз я къпя, аз участвам във всеки процес. Защото съм и майка и баща в едно лице. Макар че моята леля, Мари, много ми помага. Тя е сестра на моя баща. С този отговор Киркоров загатва, че бебето най-вероятно е от сурогатна майка. Информация тиражирана от руските медии, която слага край на спекулациите, че майката е дългогодишна приятелка от Америка. Темата е изключително деликатна, тъй като руските магистрати не гледат с добро око на сурогатното майчинство без брак. Вярно ли е, че подготвяте кръщене за Ала Виктория? Няколко дена ще бъде кръщението, да. Кой ще бъде кръстник? Тайна ли е? Кръстникът ще бъде мой много голям приятел. Той е голям журналист, голям професионалист. Той е нещо като Джей Лено на русийска телевизия. Да, мен е като брат, Андрей Малахов. Той е голям сладур и мой голям приятел. Избрах не случайно него, защото в моите и радостни, и не много моменти в живота винаги е бил до мене. И споделял с мене и радости, и печал. Другото, с което Киркоров влезе в новините, бяха обвиненията в кражба на авторски права. С песни на Тончо Русев, с песни на този велики маестро, с песни на Александър Йосиф, с песни на Зорница Попова, на Мори Саладжем. С тези песни наистина станах звезда в Русия. Че никога не съм пял песни на Найден Андреев, композитор, който действително чух за такъв композитор, защото той беше директор на музикалните предавания на българската телевизия и знаех, че от този човек зависеше дали ще те пуснат по телевизията в България или няма да се пуснат твоите песни. Защото той просто изнудва мене да му се сложи песен в плочата на фирма Мелодия. Защото това беше много престижно за един български автор да му излезе песен в Съветския съюз, в фирма Мелодия, дори и от млад изпълнител. И той просто всеки ден ми се обажда, какво става с моята песен? Дали ще бъде сложена в плочата или няма да сложа? Защото тези големи авторските възнаграждения от Съветския съюз по това време бяха просто космично големи. До сега давам карт-бланш да си помислят действията или да се извинят пред мене тези композитори и все пак да вземат в съвестта какво съм пял и с какво съм стал прочут в Русия, с какви песни и кой по право има да му давам големи пари за това, че ми е направил голямата кариера с големите песни. Кой наистина има право от списъка на тези композитори. Налей ми вино в чаша тънкостенна,
И през едни с усмивка неизменна, любима ти невярно имаш право, сърцето своята участ заслужава. И цяла зала НДК пеше с мене. Ла-на-на-на-на-на-на-на-на. Аз не съм на 20 години, всички ги знаят това нещо. Макар че след 40 всичко само се започва, най-интересното в живота. Но това да започне най-интересно, трябва да си бъдеш в такава форма, да бъдеш интересен. И аз искам сега да изглеждам по-интересен, отколкото съм изглеждал преди 20 години. И най-голям комплимент сега за мен е, когато казват Филип, абе ти сега, бате, по-привлекателен нека стар, отколкото си бил преди 10 години. Това е най-голям комплимент за един артист. Знаем, че сте били приятели и с Андрей Баташов. Ох, това е една трагедия, да. Жоро ми се обади за смъртта му, Георги Христов. Защото ние сме били приятели, тримата. И така изненадващо. Аз се опитах той да му помогна с нещо, но броене на дните бяха просто и не успяхме да го спасим. Това беше доста неочаквано за мен. Негова смърт. Много добър човек беше. Винаги ми идваше на концерти. Красив мъж, разкошен. Просто секс символ на цяло поколение. Знам, че го обожаваха. Аз изгубих много рано майка си. В моя рожден ден. Тя си отиде в моя рожден ден. На 30 април. Макар, че бяхме подготвени, че ще почине, защото болестта беше много тежка. Но все пак, когато се случи, това беше трагедия. Киркоров е работил с Майкъл Джексън по време на турнето Майкъл Джексън и приятели в Корея и Мюнхен. В един самолет седяхме, разговаряхме, той беше с децата си. Фантастичен човек и още веднъж със себе си казах, Боже, как лъжат тия хора, които представляват жълтата преса. Какво си говорихте? Той се говори за музика, за децата и видях, че искрено той обича децата. Той обича ги като деца. Обича ги. Защото негово детство нямаше детство. Аз знаех от първо до последна дума, че това беше голяма лъжа срещу него. И аз изпитах същото, усетих същото, когато покрай мене започнаха някакви истории да се казват. Толкова беше обидно, че знаеш, че не е така, и нищо с нищо не можеш да го докажеш, че не е така. И по-лесно е да се съгласиш, чем да се оправдаваш. Затова аз понякога или мълча, или викам да. Да. Защото е по-лесно да кажеш да и ще те повярват, отколкото да кажеш не съм, не го правих. Що така каза, значи го правиш. Филипа Киркорова, другой. Имате ли частен самолет? Имам. С него ли ще дойдете в София? Да. Нямам търпение да докарам това невероятно, модно, технологично, изненадващо, сенсационно, скандално шоу другой. Нямам търпение да се видя своите приятели, да се поразходя по любимата си Витушка, да си хапна любимите ми кебабчета и шопска салата, как се каза, да хапна да ми се опни кожичката. Така, винаги се шегуваме с Кати и Здравко. Ай да хапнеш да ти се опни кожичката. Благодаря ви. Ех, ми се иска така. Така сега запазвам здрава диета и да я разруша в България. Защото като идвам в България, край на диета. Край.